През 1970 година в летописната книга на училището започва да се пише една нова страница от неговата история. На 15 септември 1970 година с откриването на новата учебна година отварят врати за ученици, учители и служители изградената за кратък период от време нова учебна сграда. Прозвучалият първи училищен звънец възвестява едно ново начало. Новата и просторна сграда разполагала с специализирани кабинети, в които имало необходимите нагледни средства, макети, схеми и други. Кабинетът по химия се отличавал с амфитеатралното си разположение и много доброто си обзавеждане. Лазар Лазаров, инструктор по МПС, създава кабинет по правилник, в който монтира светещи витрини, свързвайки хиляди проводници и кружки. В края на учебната година е подготвено и проведено голямо тържество за официалното откриване на новата сграда. Присъстват много гости, бивши учители и ученици.